сърцето ти е лед, дамачка е наред, ей такива като мен и като те. Меди, за мен е смисъл изключителна чест, ще ти кажа защо. Защото за мен ти си в момента, айде да не кажем прекалено силна дума, но в топ 3 на българските музикални звезди в момента. Благодаря ти, братле. Благодаря ти много. И как успя сега първо да станеш наистина в топ 3 на буквално на музикалните звезди? Хората умират за тебе, наистина. Аз гледам твоите клипчета по дискотеки, то е едно крещене, викане. Не знам. Ами не знам, Боби, да ти кажа. Всичко се постига единствено и само с много труд. Седене до късно в студиото, знаеш, бачкане здраво. И това е, което хората не го виждат. Нали? На мен някой ми каза, между другото, че ти не си стартирал твоята музикална кариера директно с някакви хай-левел клипове, ми е имал някакъв дълъг път, който си трябва да извървиш. Така ли е наистина? Абсолютно е така. Даже искам да ти кажа първият ми клип. Искаш да ти кажа колко пари струва? 1000 лева. Еми, точно толкова. Защото точно много толкова. Хора много ти се кепят, ама другия въпрос е откъде се появи тоа, бе? Да, еми... Какъв е твой път музикален, за да стигнеш вече до тия хитове там? Искам само да те питам и така нататък. Е, моят музикален път, между другото, си е дълъг, защото аз от 13 годишен, нали, като отидох в музикалното в Широка, около тогава почнах да се занимавам така усилено с музика. Между другото, там се занимавах с съвсем коренно различно нещо, нали, като стил. Там изучавахме фолклорни изкуства. Защото това е музикално училище за фолклорни изкуства в Широка лък. И там си завърших средното с специалност тамбура. Това е тамбура? Един... Да. А имаш някаква китара това... отзад, между другото. О, да, аз единствено в това положение, в тази карантина, честно ти кажа. Странното е, че почвам да свиквам, вече ставам нещо, гледам да нещо, ако си потренирам, после нещо играя на PlayStation, с китарката, нещо си мисля, моите си неща тук, проекти, после... И така си минава, ти кажа. Първите дни ми беше много, много тегло. Защото ти сам направо... ли живееш? Да, принципно, сега брат ми е тук при мен и на гости. Там е, че като си сам са, и като не излизаш никъде, си он е доста депресираш такова, от никъде никакъв шум. Доста, човек, защото аз и как съм свикнал на то, знаеш, забързан тук, пътуваници напред-назад, изведнъж стой си вкъщи. И направо шок голям. Аз гледам, ти между другото имаш над 20 участия на месец. Аз не знам ти физически как успяваш. Физически. Еми, боя ти кажа, последните 3-4 месеца съм така в интерес на истината и направо е нещо страшно. Добре, да, как примерно си до 4 във Варна, пееш там до 4 и на другия ден си примерно в Пловдив, кога спиш, кога пътуваш и кога си готвиш новите проекти? Еми, сега ще ти кажа. Ти си ми записал тук от 12 на обяд, нали така? Да. Аз 12 на обяд спа, 10 сън. И на мен режима затова ми обърнат. Поради тая причина, защото работата ни е такава. Аз като свърша 4-4 нещо участие, докато се превера, докато заспа, заспивам към 6-7 часа. И на мен си ми трябват нормално 6-7 часа да се наспа. Ставам в 1-2 часа, хафване, пиване и към другата дестинация. И така. А не те ли тъпи главата, като имаш обърната режим? Абе да ти кажа нещо, да ти кажа честно, не вече. То всичко е до свикване, щом си свикнал. А кога тренираш? Е... Защото помора... Тепи ме главата, като ми се наложи да стана рано, като имам някаква задача към 9-10 часа и като спа 3-4 часа и направо ставам и цял ден ме себе главата. А кога тренираш? Ами сега трудно, кога, смисъл само вкъщи се тренираме, защото зали всичко е затворено и иначе вкъщи се прави някакви такива. Сега отслабнал ли си, като не ходиш на фитнес и тренираш вкъщи или пак си същата форма? Ами за сега съм си в същата форма, ти кажа честно, но ще видим. Още някой ден ще... Държим фронта, да, ще видим. Даже би трябвало да
Да качим килограми, защото по-малко се движим. Не? Ма ти да не качиш на корема само килограми. Гледай в Е, бицарата да не, пътуваш. пазим се, пазим се. А що така си се нашарил? Какво имаш? Коя ти е първият татус? Този супер комерциален въпрос. Първият ми татус, това е уникален въпрос. Първият ми татус е на гърба, между другото. Първият ми татус е най-големия. Отида, аз тогава, защото баща ми, той беше много против това да се шара и така нататък. Викам, баща ми, само един татус, бе, викам на гърба, викам, няма да се речи, нали, слагам си тениската, викам, никой няма да вижда нищо. Един малък татус. И аз отивам, отивам си, нали, при На колко татуиста. си тогава? О, тогава бях на 20, преди 5 години някъде. Сега съм на 25. И? И отивам при татуиста и той ми вика, брате, тука така, да направим това, нова. Викам, давай. И направо половината гръб татус. И като се прибрах, баща ми направо откачи, като ми видя. Какво вика? Е, какво вика? Ти големи карници, такива битовизми, семейни скандали. А тази цифра тук каква е? И ще ти кажа защо те питам, защото да, точно тази цифра, защото моя приятел Павел има също цифра точно там. Павел? Павел от Павел Ивенци. А, колегата? Има, а, да. Ами, това, тази дата тук е, това е 7-3, пише 7-3. 7-3. Това е годината на раждане на майка ми. Много яко. Да. Много яко. А виж, забелязваш, че и двамата сме с футболни фанелки. Да, ма... Не да се наговаряме. Ти си фен на Пари Сен Жермен ли? Не, не. Държа да отбележа, че не съм фен на Пари Сен Жермен. Просто аз имам много такива футболни тениски, които си ме кефат просто как, нали, самия дизайн. Но съм голям фен на Реал Мадрид. Цял живот. От малък, от както се помня. Сега отзад, ако пише и Неймар на тази фанелка... Неймар пише. Верно ли, бе? Неймар пише, да. Как ти направо... откраднаха колата, бе? Сериозно, бе, човек. Откраднаха ми. Аз го бях публикувал в социалните мрежи, защото... Ама какво е станало? Отиваш я, няма ли? Разкажи ми стара историята, моля. Отивам си, отивам на гости при един приятел. Тук в София? Да го видя, да. Тук в София, да го видя. Я кажи, в кой квартал е това? Някой Студентски град. Студентски, добре. И? Внимавайте, Студентски град, крадат коли, да знаете. И отивам си аз на гости при едно приятелче. Нали да се видим това. И цяла вечер съм си там. И спа там, на другия ден си спа до късно и 18.30 някъде взем това. Е, нали? Вече ден, над вечер. Вечер там, преди, да. Да, съм бил там почти 24 часа без взем. И гледам колата ме няма. И какво да си помисля, викам, леле, тия са ми дигнали колата. Нали? В първи момент извъна на всичките паркинги в София. Тук е здравейте, кола, ето си какъв номер. Колата няма. Направо голям шок. И корона, комбинация с това, ти откраднат колата и 2-3 дена бях просто... И какво стана с тази кола? Еми нищо, сега чакаме компетентните органи да видим какво ще направят по въпроса. А тя е застрахована, нали? Тя е застрахована, да, застрахована е. Мисля, там и от каското да не стане и те да се направят на луди, нищо да не ти изплатят накрая. Е, стига, да, стига сега. Надявам се всичко да е точно. Сега успокои ли се вече? Имам всички колата. Документи, всичко е точно. Би трябвало всичко да е наред. Ами по-спокоен съм. Аз пак ти казвам, аз съм от хората, които дори когато стане някаква такава... като цяло съм адаптивен човек. Разбираш, аз каквото и да стане, ми трябва буквално няколко часа или един-два дена и съм готов. Няма проблем. Добре, да, ти сега си депеш мод. С пешачката го караш. Сега тук брат ми си движиме с неговата кола и сега съм депеш мод. Ба, си работата. Няма значение, пожелавам ти да ти намерят колата. Да не са видяли, че това е колата на Меди и затова да се е откраднали. И мислиш, че може да е така? No. Не знам, Боби, не знам. Напълно възможно е. Има всякакви сценарии. По случай аз се интересувах доста. Говорихме си доста с полицаите, нали? И в интерес на истината и те нямат по-ясен конкретен сценарий. Всичко е възможно. Всичко е възможно.
Добре, виждали да. Са всичко. Още има изследователи, които от 10 години се занимават с тия кражби. Вика, човек, всичко сме виждали. Ти разбираш, вика, всичко сме виждали. Така че... А те разпознаха ли те в полицията? Да, да. Те... Мисля, там е да свършат малко по-бързо работа. Да, аз се викам, айде, викам, нали, наши хора сме нещо по-пързичко да задействаме нещата, те викат, няма, вика, защото те там по закон, нали, прокурори, трябва 2 месеца да мине по случая и така. Добре, дай последни един-два въпроса да ти задам. Първия, кажи ми как се стиковахте с Константин, защото това стана голям хит, тази песен и от кой дойде предложението за песен, за да стане по този начин хита? Ами, честно казано, всичко стана супер спонтанно, защото бяхме в една обща компания и се заговорихме и двамата кой какви проекти ще да пуска напред-назад. И имаше едно момиче от компанията. Тя между другото е пиар на дискотеката на неговата на Плаза. И вика, вие двамата ще не направите нещо заедно, вика. И нали това. И ние от началото такова, нали? Да, бе, да, ще видим, окей. Хареса, да, ще видим това, но обаче взехме да се виждаме още 1-2 пъти и то си дойде така супер спонтанно. После отивахме в студиото, я дай това, дай това, дай това, тук мога да е така, тук мога да е така и е така стават нещата. Голям хит е тази песен, голям хит. Спонтанните неща, тези, които нали, не си ги планирал, стават най-добре като цяло. Най-интересното е, че гласовете ви доста си приличат един с друг. В смисъл имате, имате някаква доза прилика. Мислиш ли? Поне за тази песен, поне така, даже и визите ви леко си приличат. Е, има на дамата сме мъжкарчета, такива газета. Много ви хареса тази. Добре, на тебе според тебе, коя ти е най-хитовата песен до този момент, защото всичките ти са с милиони гледания, а ти коя си я чувстваш като най-големия хит? Ами виж сега, първата ми песен, сега ще кажа, първата ми песен, която така се отличи на музикалния пазар, на по-фолк пазара, та, която пробих всъщност, това е Само да те питам. Тогава, между другото, аз я пускам в мой канал с никакви абонати, разбираш? Мисъл, аз знаех, че тази песен е хубава. Но не съм предполагал такова нещо, защото наистина пускам. Ти знаеш, ти имаш YouTube канал, знаеш какво е. Пускам я в канал с 500 абоната. Разбираш, аз преди си пусках някакви кавърчета там си пея. Пускам я с 500 абоната канал, човек. Тя сгърмя. И аз направо не можех да повярвам какво се случва. И най-интересното е, че хората в дискотеките чуваха, слушаха тази песен. Беше им любима, обаче не знаеха кой я изпълнява. И викат, тази песен с запалката, там има едно обче, не знам, заразиш. И така беше много странно. Даже и следващите ми песни така, има такива случаи. Добре, дем, ако тази песен, примерно, беше умряла, не я бях харесали, имаше, примерно, 3000 гледани или 5000, примерно, какво щеше да правиш? Имаше ли план за действие нататък? Ами, правим следващия опит, правим следващия хит. Ами, и така. Добре, и сега финално, защото няма как, ще помоля, наистина е това, ти си го направи, да вземеш това отзад за тебе и все пак е нещо много мъничко да ни изпееш. Стига, бе, кое бе, това отзад китарката? Ами, ти си го сложил, бе, човек. Ти си намекнал, че искаш да свириш на китара. Ма е, тя си седи там винаги. Тя е вече с разбити мечти, тя не иска вече съзи. Чуе ли за любов, казва Боже, пази. Все поредния кофти любим, реже ги всичките до един. Майната ти свети Валентин. Сърцето ти е лед, дамачка е наред. Ей, такива като мен. Много хубав глас имаш, човек, браво, наистина. Благодаря ти, отле. И беше всичко неподготвено и неподправено. Еми, добре, да. Благодаря ти за всичко и финално едно послание към хората, свързани с коронавируса, какво трябва да правят и какво да не правят. Да, моето послание към хората е наистина да спазват стриктно инструкциите на правителството, на щаба,
защото наистина е важно и ако искаме всичко това да отмине по-бързо и по-гладко да се отрази върху икономиката ни, наистина трябва да седим вкъщи и да изпълняваме стриктно инструкциите на щаба. Стойте си вкъщи, просто си стойте вкъщи.